Здравейте хора, аз съм Белят 47 и днес ще има втори епизод на Clash Royale. Понеже първият епизод казах, че ще има чест опенинг, но прецаках нещата и сега ще има чест опенинг. Ето, нека започнем с сфери честовете. 54 голд, един гоблини, 6 кнайта. Окей. Така. 53 голд. О, 2 джема. Супер. 5 Fire Spirit. 1 Goblin Hut. О, и Mirror. Супер. Аз го използвам в Декси, тъй че това ми дойде добре. Нека започнем с силверите. 43 голд. 2 кнайта. 5 барбериана. Така. 42 голд. 6 пер гоблини. 1 инферно тауър. Така. Ето сега този. 44 голд. 3 арчерки. 4 запа. Това е. Така, нека преминем към голден честа. Така, 152 голд. 3 гоблина. 1 лузърт. Добре, защото го ползвам в Декси. Една москитарка. И 18 кнайта. Така, нека отворим краун честа. Извиняйте, че няма да можем да отворим клан честа, защото влезнах в клан след като започна събирането на клан честа и съответно аз не мога да го отворя. 351 голд. 2 джема. 9 барбериани, които не ми трябват. 13 арос, супер. Ще ги апгрейдна. 20 бомбара, не ми трябват бомбари. 4 бомб тауъра и това е. Ами, нищо интересно за сега. Освен, че ще се апгрейднем ароса. Нека направим един батъл. Скоро ще направя клип в Private сервера, в който играя, за да видите и как да си го свалите и как да и съответно всичко, което трябва. Ще покажа как се игра с новите карти и така. Нека започнем с един минен ход за дефенс. Сега балон. Така, хора, нека свърши атаката и направо ще свършим с това, защото не е много удобен момент днес да снимам клип. И просто снимах клипа заради чест опенинга и да. Тъй че много съжалявам. Така. Нека мера изърда. Как е човек? Ето един дефенс бърз. Така, ще пуснем един принц. Въпреки че скалите на армията между... О май гад. Лошо, много лошо. Но приема минен хорт. О, 7 лева кнайт. Не, шут. На това спорт стане. Това просто. Сега ще го бутна с един фаербол, защото няма какво да правя и просто бутам с фаербол. Въпреки че беше грешка, мисля, защото сега нямам нищо с дух. И той благодаря да се справи. 100% го дразнам с това, как ми пускам така гадно. Така други като вечер да седем да пуснем на балон. Но това на балона. Жалко.
никакъв шанс няма нещо болно хора. И то е лошо. Тази атака тук може да ни доведе до края на самата игра. Защото просто тази атака е много добра, която направи противникът ми. И естествено ми затавам. 7 лева от най-то няма какво да правим, така че просто не благодаря. Хора, само удобно да гледате как гула на 5-та арена, това просто голяма мизерия, но това така принцип балон и да не направим някакъв по-стабилен деймидж. Така принцип докато се занимава по земя, да спре дефенса на балона. Балона се прави деймидж, който е хубаво. И ги бихме. Бихме го. Аха. Така, well played. Good game. След по-малко от 10 честа, мисля, или малко повече от 10 честа ще имам Super Magical и ще направя клип как го отварям и ще видим какво ще ми се падне. Ето моят клан, легендарните. Именно какво се прави, кикваха ме от много кланове. Ето сега ще ви покажа колко кика имам. Ето, вижте, 1, 2, 3, 4, 5, 6 кика имам. 6 кика. 6 са. Това е брат ми, който отново речи да снима клип, както винаги. И както виждате, имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6 кика. Това тук не е кик. Виждате брат ми как ми досажда, постоянно не мога да снимам клип и явно това последното ще го изрежа и чао!